Здравейте хора, аз съм Анонимус и тук с мен е Моли Дурифтър. Здрасти. Ще сложа линк към неговия профил в описанието, долу в описанието. Сега ще нямаме как да си смените шрифта на скайпа. И започваме. Както видите, тук при помощ, инструменти, изглед, разговори и така нататък, виждате скайп. Както видите, има присъствие, лични данни, поверителност. Цъкате на поверителност и виждате, излизат тези прозорчета. Цъкате на дискусии. Както виждате, ето оформление и облик. Избирате го и ето, смени шрифта. И тук вече виждате, си избирате какъв искате шрифт. Ето има размер, колко да са ви голями буквите на шрифта. Както виждате, стил на шрифта, обикновен, получер, наклон и така. На шрифт си избирате какъвто вие искате. И примерно сега ще приложиш да видите. Избираме си. Ще изберем Cooper. Ето го. Окей. Избирате си тук размер, примерно аз ще избера сега 12. Окей. И запиши. Записваме. И ето вижте какво се получава. Ще напишем здравей. Ето вижте колко е дебел шрифтът и ще е по различен начин. Ето сега ще го направя втори път. Да видите. Отивате в Skype. Избирате поверителност. Дискусии. И оформление и облик. Смени шрифта. И пак си избирате какъвто искате или както решите. Ето аз сега ще избера моя си, който си използвам, Comic Sans NS. Той е хубав според мен. Избирам си 11. И ето вижте, запиши. И примерно ще пише на ето този. Здравей. Ето вижте, че е по друг начин шрифта. Ако искате, трети път ще го покажа, за да го запомните. Пак избирате поверителност. Пак дискусии. Оформление и облик. И смени шрифта и вече натам си разбрахте как да си сменяте шрифта. И откъс. Това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал. Лайкайте клипа, абонирайте се и до скоро.